Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в играта, където оцеляваме на изоставен остров. Преди да започнем, ако искате още на нея, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега ви пожелавам приятно гледане! Добре дошли отново на нашият частен остров. Преди да потеглим към друг остров, първо искам да защитим нашия. Това нещо обаче ще ни трябват ето тези лоу спайкове. Така че отиваме да събираме материали. Ние първо трябва да ги ресърчнем. Смятам още от тук да започна да ги редя, за да може изобщо да не се докосва до базата ми. Този остров ще го превърнем в Алкатрас. Тук всъщност ще сложа един метален гейт. Ето така. Някакво много смешно седи обаче. Ама, какво да се прави? Имаме метални, но нека продължим с тези. Просто не сме достатъчно развити за другите. Тук ще се възползвам от естествената ограда, именно този камък, който се надявам да не могат да прескочат. Пък ако ли не, просто ще наредим и пред него малко. Ами аз предлагам да отидем до съседния остров и да потърсим малко каучук, за да можем да си апгрейднем това нещо. Да вземем бандажи, да вземем и малко храна, да пекнем тази рибка. Надявам се да изпише кога е готова, а не да стане на въглен. Направо от тук ще пия малко вода. То угасна и не се изпече. What? Цяло дърво не стигна за една риба. О, готово. Пекна се. Даже и въглища взехме. Айде, карваме във водата. Потегляме към ето този там остров. 26 стрели. Надявам се да ми стигнат. И после може да се върнем до тук да лутнем. Охо! Вече ги виждам как ме очакват. Мутанти. Дали този арбалет само ще ми свърши работа? Оцелен. Тя може да се обаче по-здрави от другите. Един пропуснат изстрел имам. Опитвам се да го оцеля в главата. Добре, падна. И той го пропуснах. Това какво е, бе? Той прилича на монахинята! What? Погледнете го. Аз не мога да го оцеля. Бря, този има дори шилд. Мале, какъв рикошет само. 12 изстрел имам още. Много ги пропускам, не знам какво ми стана. Долу. Погледнете го. What? И сега си правя лайката. Как това мина през него, бе? Без коментар. Добре, надушиха ме. Този вече е човек. Падна доста по-лесно. Нека лутнем. Охо, патронки, добре. Още. Къде? Май само ме бейтна. Взимаме малко метал. Защо ги изяждам? Къде умряха те с другите, бе? Здравей, приятел. Той е пък оцеля. Я се ядосай. Какво ще ми дадеш? Бомба. Оу, плат. Да дойдем по-насам. Храна. А, тук видях това. Като ми трябва кирка за него. Аз такова нещо... Аха! Нямам. Ще ми трябва дърво. Добре, нека си направим. Между другото, видях, че съм взел това. 33 демидж. То е повече от моето, но не и от това. Значи направо го хвърлям, за какво ми е. Още малко. Така, имаме кирка. Да видим, най-вероятно ще взема айрон от тук, който ми трябва. Не, копър. Все пак. И той най-вероятно ще ми е необходим. Затова нека го съберем
Да не се чудя някога откъде мога да взема. Продължим с разглеждането. Охо, каучук! Дай го насам, дай го! Пак няма да ми стигне обаче. Още мъничко ми трябва. Охо! Те си пекат! Прасенце! Идвам точно на време. Да си хапна. Лягай, бе. Този го пронизах доста пъти. Това му беше. Някой ме стреля. И този там. Този в далечината. И той е с арбалет, ако не се лъжа. Но аз ще го убия преди той мен да убие. Ох! Много е подвижен, много! Жив е? Аз не знам защо другите не ме ръжат през това време. Въй, къде скачих? Ама! Добре. Загина. А! Този ме ръгна един път. Забравих да се защитавам. Така, охо! Пилешко месо. Хапнем една ягодка. Тук имаме сейф, в който какво ще намерим? Най-вероятно някой друг блупринт. О, да! Много добре, много добре. Това не ми трябва бинокъл. Часовник. Стенен такъв. Охо, тези ще бъдат доста здравички. О, здравей, прасенце! Взех си направо готово месо, което възстановява 50 хънгър, 15 хилт и 15 енергия. Златно, прасенце си ти. Съдем малко метал от тука. Всъщност доста. А, този където го убих. Ето го. Празен е. Още каучук! Let's go! Тия тук неща няма да ги чупя, не ми трябва в момента. Да прегледам основните места. Това може би трябва да го пробвам. О, айрон! Красота! Но забелязвам, че този айрон е на камъни. И ще ми трябва печка, за да го направя на кюлчета. Добре. Малко Майнкрафт. Точно си напълних инвентара с него. И мисля, че някакво друго да вземем. Напротив. Тук ще има плат. Разбира се. Още каучук. Няма място. А, много лошо. Тази дъска си заминава. И го събирам. Забелязах ето този остров, който е бая защитен. И него ще го посетим. Мислях си да посетя и тези руини, но няма място в инвентара, затова няма смисъл да спирам. И направо паркирам пред портата. Имаме предостатъчно каучук. Нека наблъскаме всичко тук. Този стенен часовник. Къде да го дяна като... Ето тук на скалата. Папалям. Тя ще бъде част от интериора на къщата ми. Малко не работя, ама нищо. Да видим какво ни трябваше. 12 компонента, 20 каучук, дърво и метал. Дърво ще трябва да отида да насека, тъй като нямам обаче. И е време за апгрейд, който се надявам да отключи готини неща и да си заслужава. Нека видим. Оле-ле! Молотовки, пистолет! Combat Armor, Anvil, печка, ето я и нея. Направо да вземем нещата и да я направим, за да мога да си сложа айрона да се пече. Всъщност, това са необходимите неща за ресърч. А направата и... О, не! Атакуват ме. Ха-ха-ха-ха! Откъде ще влезеш? Вижте ги, бе! Дали ще успеят да ги щупят?
Я да видим колко здрави огради сме направили. Нараняват се лека по лека. Този Май е умен и ще заобиколи. О, щупи го! Вой! Звяр такъв! Добре, направо май ще минем към металните. Яба! Имам още 2 изстрела. Аз оградата си оцелих. Това е женско! Ей, леко бе! Искам отдалече да те ръгам. Ето така. Добре. Поне разбрах, че ти огради не стават много. Благодаря за материалите, които ми докарахте. А! Красота. Чаша с вода. Това има най-много хелт. Дали да не го направя него? О, ама той е мъничко, очаквах де голямо. Ами добре. Тулбокс ще сложа. Като в него ще държа тези компоненти. Гума. Какво друго ми трябва? И дърво. Добре, то е лесно. Нямам повече компоненти, нито гума. Нека видим още колко дървен материал е останал на острова. Да знам дали изобщо да събирам дъски от другите острови. Да, ще трябва. Това е май. И някакви съчки. Ох, лягаме да поспим. Дървото го имаме, метала също го имаме. Остана ни каучукът. Като след това ще можем да си направим и печка. Air Filling Station. Ще мога да си направя кислородни бутилки. Ето как се прави тя. Имаме си сейфче, което поне се ресърчва лесно. Най-вероятно ще ни трябва анвил. Така. Знаете ли какво ще направим ние сега? Ще вземем тези неща и ще ресърчнем това оръжие. О, със сигурност днес ще си направим гън въркшопа. Екипираме се и потегляме отново на лов. Като ще се запътя към тези тук и може би тези там. Това изглежда доста модернизирано. Пишем мотел над него. Бре! Абе, това е много яко! Това е трейдинг аутпост! Тук всъщност дори няма да мога да се бия. Добър ден! What? Добре, определено от тук сега не мога да си позволя нищо. Но поне знам къде мога да си използвам нещата, които струват някакви пари. Най-якото, че това хем е сейф място. Хем има и айтеми на него. Създателите на играта ни улесняват твърде много с това нещо. Така като гледам, той си е чиста мина за метал. Еми отиваме на задният остров, защото изглежда доста голям и богат на материали. Охо, а натам какво гигантско нещо имаме, само... Разбира се, има мутанти. Този път съм доста зареден. Тук май ще намеря основно руди, защото изглежда доста натурален острова. Незастроен. От някъде ме стрелят. Аха! Охо, цели ме! От две страни ме стрелят обаче. Ауч! Вижте го къде се крие! Ейм бота! Доста хилт ми свали, почти ме уби. Добре, тези неща хилват супер малко. Това какво е, лимон? Възстановява жажда. Къде са тия изроди, бе? Пак ме стрелят. Аз знам, че съм сляп, ама чак пак толкова някъде за дървото май. Да. О, не, то ще ме убие сигурно. Той еймботва през дървото! Тече ми кръв. Ей, сега ще изсъхна. Не си взех бандажи. Бързо! Не мога ли да си направя бандажи? Аз умрях. Не ми стига плат! Плат!
Няма да коментирам колко тъпо беше това. Гледайте къде ми е лута. Потъва бавно, но славно. Определено трябва да си нося бандажи в себе си. А той мизерик ще се върна да му разбия главата. Той малко ме стъписам. Къде е оня? Къде си бе, читър? Ми се крие тука. Трябва ми застроен остров. Тук няма да намеря компоненти и още каучук. Обещавам това да е последната ми смърт. От сега нататък ще бъда много по-подготвен. Отново подцених гадните NPC-та. Има контейнери под водата, което значи, че би трябвало да има някакви неща. Да видим. Компоненти и каучук, моля. Теди Бер. Аха, не, то не се вижда от армара тук. Блупринт за стол. Каучук, о, добре. Даже и дървото ще взема. Нека го научи този блупринт. Въпреки, че едва ли някога ще ползвам този стол през живота си. Или като цяло да го направя изобщо. В този контейнер може да има нещо ценно, да проверим. Обувки! Окей! Разбира се, още каучук. И това е от тук. Добре, нека проверим. Имаме ли вече материалите? Да, вкъщи имаме две каучук, така че... можем да се върнем и да видим какво ще направим. Аз не мога да си слагам чекпоинти и такива глупости, което малко не ме кефи, често казано. Паркираме тук, така или иначе тази ограда трябва да бъде сменена. Обаче армърът ми е доста счупен. Време е да направим тази печка. Като смятам да я боцна... къде? Трябва да бъде на първият етаж. Ами, нека е тук всъщност. Ето така. Поставяме. Добавяме повече дърво, което ние нямаме. Ето тук може би да вземем. До такива неща, изискващи дърво, направо да си сложим инвентар за дърво. Опаля! Ей, само по едно ли мога да слагам? Добре де, имаме си първото Iron Q-че. Вече ако искам, даже може да си направи сейф. Мога да ресърчна Anvil, правя го. Да ресърчна и тази каска. И сега ще ни трябва 4 Iron и 10 компонента. Той меченце ще си го сложа в леглото. Ето тук, топ! Да се върнем до лодката, да видим там какво имаме. А тук основно имаме метал, компоненти и това. Тази чаша ще си я пазя за друг път. А има някои неща, които може да наредим. Още един часовник. Аз по-скоро играя House Reaper тука. Него ще го сложа ето тук. Тези ще стоят доста бъгнато, където и да ги поставя в момента. Затова по-скоро не. О, и парфюма също мога да го използвам. Като стойност за нещо при трейд. Тук съм имал компоненти. Това е много добра новина. Чакаме само за желязото. И си правим гън въркшопа. Трябва извън кадър да нафармя много дърво и да си уголемя малко къщата, че много тясно стана. Готови сме и можем да си направим гън въркшопът. Който ми се искаше да бъде тук, но уви няма да може. Еми, тогава ето тук. А задните му крачета защо не се виждат? Ясно. Еми, ето така. Вуаля, това е огромно! И вече може да видите какви части ни трябват. Като... аз тук имах нещо счупено. Ето от тези имам 3. А то ми трябват 4, нали? Их, да му се не види! Има калашник! Това искам да си направя. О, не, всъщност това. Този райфъл е плюс 70 демидж. Вай. Нека научим и сейфа. То от тези тук неща вече нищо не ме вълнува, често казано. Освен това. Като се радвам, че си имам отделен слот за него, а не се налага да си сваля мармара. Имаме и раница. Ще ми трябва кожа от акула и марлин фиш. Ще трябва явно да се потапям под вода. Оле, май нямам компоненти. Сега заради един компонент не мога да ресърчна това. Но вижте, мога пък този пистолет. Лягаме да спим. Нека направя един сейф. Ето тук точно до тази маса. И в него ще си държа частите за оръжия.
Той има изключително много хелт. Така че надявам се никой да не успее да го потруши. И желязото направо ще си пъхам там. А на мене ми свърши айрона и дървото. Знаете ли какво? Потапям се до тук. От вода не мога. Добре. Искам да се избия с една. То дали обаче няма да бяга. Да. Или ще се върти в кръг. Добре, аз тази тук я цепнах. И сега гледате ми налетят и ме намушкат. А! Готово! Имаме кожа от Марлин Фиш. И сега само акула ми трябва. Ще мога да си направя по-голяма раница. Къде обаче да намеря акула? Ще се потопим ето тук. Да разгледаме какво има и да се надяваме, че ще срещнем акула, която обаче най-вероятно ще бъде агресивна. Тук виждам нещо под водата. Това са отново такива риби. Яп, не са акули. Трябва да намеря хапчета. Ето тук. Какви са хапчетата? Обаче не знам. Добре. Точно тези, които ми трябват. Кремчета. Стига с тия кремчета, бе. Компоненти, добре. Плат. Браво. И това е от тази стая. И аз сега ще се удавя, сигурно. Бързо навън. Нагоре, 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 нагоре. Нека поплаваме малко и да потърсим акули. В принцип, не знам какъв е шанса в такъв лагер да открия кожа от акула. Но не съм дошъл сега да се заяждам с тях. Може би ето тук ще има нещо по-интересно. Защото изглежда огромно. И е адски отдалечено. Буквално е на ръба на картата. Не мисля, че взимам най-правилното решение в момента. Но дошъл съм да търся акули. Виждам един човек горе. Аз ще си лутна тайничко. Пък ако може да се размина без бой, ще бъде най-добре. Интересно, като някакъв спайдърмен. О, не. Хора, знаете ли, че тия майки са с оръжия? Автоматични. Не, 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 определено не съм за тук. Откраднах им една ценна запалка със стойност 50. И това е по-добре да се махам тук, докато мога да се махна. Аз тук акули не виждам. Къде ще ги намеря, нямам представа. Мисля да атакувам ето тези тук. Те са доста и са на открито обаче. Обаче май с огнестрелни оръжия. Или май по-скоро лък само. Аз един път го оцелих, ама втори... Не, трябва да се доближа. Мога да стрелям от движение. Целих го. Да, и той е с лък. Арбалет, де. Така, трябва да го приспия възможно. Най-бързо. Готово. Този какво прави? А. Тези ще ги нокаутирам на бързичко. Долу. Ей, как лекна! Обаче отдалеч не им зареждат главите, не знам защо, аз съм на максимална графика. Не мога да съм толкова крив. Спокойно, бе, ще умрете, не се притеснявайте. Ай, какви звуци издават. Знаете ли какво? Още някой стреля. Видях го. Така.
Този път аз ще мамя. Айде да стрелни! Ух! Това го видях. И падна. Let's go! Два телефона! Мале колко желязо! Чакайте да ги изям тези неща. Така. Чаша вода направо пия. Тези тук няма да ги чупя. За жалост това цялото нещо не мога да го подкарам. Тук имаме още един блупринт, добре. Включих го. Хор, стой. Ще го заменя за това. Три армър. Охо, слагам го. Прекрасно, вече приличам на воин. След едно ще ходя да играя пейнтбол, но това е друг въпрос. Евентуално нещо полезно от тези, но едва ли. Да. Опа! Нагънах една отровна гъба. И те са супер близо до моя остров, така че очистени са. Отново да напомня, че ние търсехме акула. Ще има бая да пообикара май. Или другият вариант е от онези риби да я дава тази кожа. Но просто да не ми я дропна. Нека оставим в сейфа туй. И туй. Това конче... Къде да го дяна туй конче? Ето така. Отзад. И това е. Знаете ли какво обаче? Ние може да си научим това. Да. Ако имахме яйран, обаче щеш да е супер. Отиваме да видим дали ако убием още една риба, ще ми даде тази кожа, която търся. Няма. Трябва да се търсим акули. Поне се здобих с много месо и разбрах, че не са агресивни. А за другият път разширявам базата извън кадър и с вас я обзавеждаме и отключваме нови рецепти и да се надяваме, че ще си направим тази раница. Заедно с това, това и още друг, и още много други неща. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, искате още на играта, счупете лайк бутон, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре.